Здравейте, всички, аз Тони Спер с Go Gaming и Дорея Стрима в Хаос Фрипър. Буквално, стримах преди време на нея. Майко. И както видите, това не е първият епизод, да блябате музиката. Звук. Така че, аз буквално имам кракнатата версия, която имам 2 DLC-та, обаче вече почваме официално с най-оригиналната версия. Тук много се развиваме, се сваряме яки модове. Направо хора се ноя, ако всичко играта уникална. Обичаме тази игра. Със забавляваме много на стримове си играем. Така че нека да започнем. Дори тук има друга анимация на предмети. Нахуй, бре. Съм дали мога да чиста. Мари хора, как се забравяме с тази игра направо, така се надъхам. Какво преди така е? Преди беше така. Сигурно тя съм как не по-стара версия дори. Да, така, тук четем да. Та, трябва да изчистим къщата и да изслабим батарея. Батарея. Да, батарея как парно, радиатор. Как там? Уникална игричка, много ми харесва. Дори има модове, тук дори е вечно всичко. Да, благодаря. Така че нека се заваряме. Спокойно да чуваме. Дай да четим всичко бокучи. Тук сега се има научат на всичко. И да се успокоят малко, че им писа. Си си 8. Не, тук не са брои. Как си 8? Къде още има? Вот, аз текенчите как не ги бия. Умения. Не знам какво да говоря, качело. Аз буквално се бях развил много добре, обаче аз сърджи как тогава имах и такова. Имах такова, как се ка. Така как. Маре! Какво бавно! Трябва гречваме на мига. First money. Ачивмът ти винаги виждате, защото това е Game Capture. Те ачивмът са от Steam. Така че ми дай ачивмент първи пари. Сега да изчистим тук. Оптимизирам. Аз то офис най-бързо се го продава. Или да вземе много дълго с него и накрая купя някаква хубава къста. Та баня е направо. Аз тук мога да продавам още.
Не знам как се казва видео лично. Хаус Рипър, добре да достигне и първи видео. Аре да работим с букърста. А дори добре се виждам тук като някакъв маскиран. Няма се не дай кинам букук. Те птичи. Ого. Това дори не знам как са чисти, това буквално са като някой е чупил по тавана. А то са чисти така просто. Това е загнило. Бах ти по-гнусни почки, тука не могаха ли да добавя? Опри те работи, а? Защо да ти е вън нахуй? Да е... Та чиния дори е мръсна. Бля, стой си там, а? Не ти бе. Абе там да даде така оп. Продък в гразе, батарея. Те всички съм ги минал на времето. Така си искам вече да сменям буквално. Защото аз знаете как се развих. Буквално има продължи, натискам продължи и вика този човек, който е играл преди вас е имал двете DLC-та. Аз ги нямам, нали. Така че това е просто Хаус Рипър, сега нямам никакви DLC. Аз си ги купя за времето, споко. Аз вика, ооо, сега знаеш колко дълго си всичко. Сега си мисля какво правим. Аз сега нищо не мога правя в тази игра. Супер. Това сега не го затвори. Мога и... Има ли някаква разлика, да фък това абсолютно също? Другото аз така, това също така са бърза, буквално имам някакви бокучи. Какво става, че е част и охроме? Да фък часички. Ага. То вика батарея, а тук всичко трябва да слагам аз. Гледате към Cyberpunk такива. Това от си Cyber апдейта, така че да. Марко, бавно всичко! Аз ако играх старата версия буквално, не старата версия, това преди това сега да се направя всичко. И, и да има сисницката игра много по-голям плюс, то тук буквално взима всички апдейто. Има и модове, тук е безкрайно. Там свърсат предметите, а тук всичко мои. Има повече работи, защото не има модове, а хората
Се дават нови модове и така нататък. Всичко това е много яко. А, записам ли? 10 минути. Да, записам, окей. Да, записам, окей. Да, сега ми се чуем, добре. Музиката на Хаусари... Хаус Фрипър. Бая си ме намарил. Гипс. $800. За това! Де франжи от тази работа и... Аз моята картина няма да е в то... Моята картина в то... Там е мизерна къста, няма да се ислам. Ту... А, тут е мръсня гарас. И бъква не ми даде да пия студено. Защото бях борен. Пак съм малко борен, нали? Не, аз съм... Всичко ми е окей. Еки рико са напред така сте. А ви сте мизерния гарас. Те умръднете, те винаги пърчат тук. Е това. Дел да върху повече. 10% да е какви дел да върху. Хилсия 5% е. Това го апгрейднах, па то пъхти бълното. $500 за това. За това са много пряс, но малко пари за играта. Това франзиот. Това франзиот. Не, франзиот си окей. Но $500. Амарат. Чего? Не, това така не иска да бъде боя, де се оставите. Мара сега... По една стена трябва да вече, тя ми се е бавно. Огре... Чиво, бле? А. Нахуй иди.
Да, тръгота, 100%. И къде е? Дом ръдните. А, ясно. Електрическа розетка. Помня, че зад нещо е това, зад нещо без. Как да взема? Как да взема пет да махна това? Абе, това как ги махам? Да си, това няма да ги го оправя на хълнич. Да ги оправям тези бокучи. И отгоре на това да са ми зацкапаните скафове. Да, какво има това е? Сте да фрей дори. Попа, какво е? Маре, много страни и се нахарачете. Емка, блядь, каква емка е? Аз му купа елка, бе, и тя няма свърси. Вали, аз се нямам нищо, бе. Аз сега дори мога да продам. А, мога. А, до устраницата на играта. Аз играх и през старата версия дори. По тази логика. Мар, трябва да апгрейдвам, че всичко е много старано тук. И една стена. Те не апдейтва тази игра, това е хубаво. Тот играта си е хубава, много хора я... Това никога не аз връзи. Гледа, аз също съм взел. Ем, елка, блин. А, вот. Не, повече. Стени. Мар, тя веднага се изкъби, бе. Да нахуя. Къде точно там се слоих? Добре ли са? Добре ли си или не, бе? Мърдните. Ма, зобсо, виждам ли са, бе? Гати досадния носо е, само капи нещо. Ти мат... Това фулскрина, да.
Знаете, че играта е руска, просто да. Руски мяма по-добре от английски. Да, това е напързно, окей, това е повече няма. Офа забравям, че са от две стени. Те добавили елки? Краска без стрене, търти с краска. Ну, окей, дай да е по-бързо. Охе. А. А, тя тома свърши. Дай да продам това. $1,000,000 и 200 хиляди. Пълбъка се сутрин, при мен. Не знам я кога играе това бил. Аз не дори знам кога съм го качил. Това е бахте странното как чисти. Ба как толкова е бавно? О, то това май главното стая. Добре седа тук. Тук си има да ти се чисти. Това не искам си направя микрофона много добре, така. Точно като ютубър да се чувам идеално като радио говоря си. Защото някакво да я знам. Аз лично ви знам. Мара, сколко играх без апдейт и накрая всичко изгубих и така. Чиво, бля? Не, дай пробаят. Бах ти, какво стана тук, бе? Аз сега никакви модове не съм сварил. Бля, къде останаха 2%? Гре, аз гладко го минавам, а гре, то немска дори не са чисти. Да къде станаха 2%, бе? То това дори не е много хубаво, така...
Слабър метод. А, окей. Там е коре. Дори ми се приспа нахуй. Те музики не ми харесват играта, старите бяха много по-добре. Та музика в момента ски, че ми харесва. Ти ли ми пречиш? Ей, то е тамто слово. Маре, аре бе, дори се остава така. Да, една. Сега остана. Аз забърлих тавана, да играем. Това тавана дори е мръсно няма. Аре, 2 часа на това. Махай. Отбей сега по-бързочка става. А така, опа, рече, ето не така. Супер, пупер, слабра. Така е. Дори си няма дека е без. Ба ти гременкът ми апгрейдна това ми апгрейдна в тия това тук. Което е хубаво, защото това е много по-хубавото на това старото. Мари, пак и трябва да си тя, майко! Но хора сте, момент си не ги скипвам, защото това е идеята на играта. Ми сидим и чистим това е. Какво са прави? А други са виждам. Аз съм черен, брат. Ми да, е 30 минути и 30 минути да са. Ако не аз се говоря от този микрофон, говоря ето това е тук. Хай прекси като каза. Да увеличи си, нали да увеличавам? Увеличих ви играта, да се чувате, защото не знам дали сте чули, дали чувате добре музиката. Защото аз дали се чувам добре. Обаче според мен се чувам много по-добре от добре. Така че дай добре, че играта. Сега съм я намалил на минус 5 играта. При вас де, при мен ме увеличена. Блядь.
Пътаре се продава. Ааа, фак, нига, go to fuck yourself. Трябва да купа DLC-тата играта с NPR. Но не, ние сега, първо, нали Health Reaper. Първо трябва да миним всички, нали да си направим късата това и след това като купиш DLC-тата, например Garden DLC, правиш навънка поляната това сад, български как се нарича това, градина. Заебава. Не! Някой чука ли? А световете... Не мая бе, това не е моста. Сериозно ли се? Сега купит. Сега няма. Да, няма такова опция да купиш няколко. Има просто опция така да купиш и там то ти да няколко. Това е тъпо събудно. Сиренка! О, бах ти! Духовка избра да пече. Днеска събота, утре неделя и това е край почивка. Бах ти почивката, тя замислен става. Сериозно ли удобен мръсно? Мара да се така да мина от всяка да се ключи. Ето, са търкото за всяка ли. Нова стена. Да. Така да. Кай ти ска нова стена, брат. Някои късти имат секрети. Едва из чук, винаги почва тази музика. Тън, тън, тън. Ай, сега се чупаме. Да, нахуй. Там горе как поделят с зумване и маха. Аре изчезва тука, но... Не?
Tu că este na, dar apre e că te este na dacă o gust fără ceva. De că op. Și n-ai să te oară de asta, na. Se da povičiu se na prvá nevro, no. Se to. Да подам един предмет или кое? А, бе, ско трябва. А, дето детска кръвата. А, просто и... Сменяме легото. Не, все пак трябва да изрезам тук. Чао, чао. Не, бама, то не е готово всичко! Що това ма измами? Следа ми започва от начало, ако запо... Какво ме стана, бе? Ти тъпата игра, парен букук. Аз един час опитах да пусна игра. И какво ме стана? А, електрическа розетка не мога и сам да си направите, а? Не мога и битнете някой друг. Нахуй да деба, майка ви деба. Там се тъл скапал контакта има права. Да са казали по-рано, 80% съм направил аз. Маска не знам, е. Мама ви деба. Педе, красите. Напри там, чупи слините, първо трябва купа регло и да им направя контакт. Там писи и чупете ми слините, а? Не писи да ви правя носен контакт. Какви деньги ти няма нищо да спечелиш, да го махнеш това, бе? Ти мамът. Тъп. Отворя се.
Vreau să am besen să nu vă scapă un votam. Там в кухне-то на палатке сотовая, а? Та игра без видео, но поудобна. Защото мен сега ми се спи, например, аз ако играх сам и ми се спе, сега стари... Е, така се излезвам. Да не говоря, да разбирам това скъпо нещо. Обаче без видео, но поудобно. Аз дори не знам, още с този снимкът никой не ма гледа това. Ето е мен е любопитното. Ама трябва да се опитва с. Те известните ютубъри са фързани, е така вайро, е така просто. То може са някой да му помисли за хлапе, обаче аз като стана голям, както някои известни ютубъри, на тяхната възраст, няма никой да мисли за дете. Е, не всичко готово. И какво не е готово? Каква сона е синива, е? О, сона е синива, бля. Сонная синева, блин. Аре, вот пока. А сколько пори, че съм почнал и не съм ги свърсил? Аз имам интернет, какво си имато? Аз имам Steam RF симулатор, където нови не съм качил на нея. Тома зима, нямам енергия, нямам желание, нямам... Но да, нямам желание. За какво да качам нещо, като никой не го гря, а? Само стримът, пред някакви хора, рандом. Е, да, това е идеята, така започвам. Обаче аз трябва да ми хъв ком, хубаво всичко, хубава периферия. Що тяко мои пиратери имат хубава периферия, хубав ком. И те могат да стримат без нищо да им могва. Просто те не се разбират. Някои не знаят английски добре, някои не се разбират половината работи. Пак ти е досадното нещо. Сто, окей. 5 милиона. Какви 5 милиона, бе? Онова беше по-скъпо, бе. Онова къде ти обладисах стената и оправих зарядното. Макар то 5 милиона... Не! Не! Пълна мизерия. О, Мари Грей плакат. Дори мога ги махам тея. Аз нали нямам дюшито. Де гре, тук е нищо. Нищо не аз. Съд нямам дюшито. И това не може са... Мога да маха никакви харости. Аз мога да продавам. Не, нищо не мога да се прави. Какво гледаш?
Asupra de nagara sa scuidura. Mai cum eu a fost altu... Nu da, asta alta misia, pomnea. Dacă ce rit fac video, era ca prost să se grabeze să simt video. Nu da, dacă tot zanimam. Of, doresc să tot arate pe lista stată, vi se tva hu. В tot ce atât hu. Până ta asta в tot ce atât dobre, вчера. Та справа в черное ядро. Да как фак гараз. Он чуть и в бял. Да долбоеб нахуй. Не азимем качи, мысли, что вас не стигнет. Или не. Не, аз сега няма да спечеря пари, нали, си купа някаква хубава къста. Аз направо си купа най-хубава, направо. Няма смисъл да си имаме някаква малка. Просто си купа някаква много хубава. И това е. Така голяма два е тъза. Бле. Сърце ми, но ти мога минаме тази мисия и... Ма се отпъвам мина, тя е много дълга тази мисия, бе. Откъде започнах направо, с то започнах с тази мисия, трябва след друга, бе. Тази мисия е твърде дълга. Маре, какво стана? Това бяло прича на някакво мреко, такова хубаво, приятно къде искам го взем. Е, това е това зим, това е много поръзно. Това е така автоматично ми спира буквално. Е, гребе. Не хаби си, до смисли? Това тук зелено май трогва четено. Не май. Окей. Да как си? Не, това... Да продай се, заебал! Продай се. Грай това франзиот, е така ако за една секунда е така си направиш. За една секунда изчисти всичко това, как там признавам. Не искам серията да е един час, поне 50 минути там, нещо такова. Оре. Майко, но... Някакъв тоя буклук? Нейлон, чиника, вестник изгорян... Каква е, какво е това е? Аз дори така не мога да засера нищо. Не че аз засерам нещо, просто е така, викам... И викам чистински човек, това не мога да го засера така. Палят, пайбучи, е. Да къде е последния буклук-то? Готово. Фан, сто не е чел.
Ще не стоя, а? Окей, от СССР стана 93. Окей, 98. Да бляху его знает. Та игра получи матч, ще играме за стримове, защото е така да записам видео на нея. Скучно е. Нещо е така като чуя тук си игре на лайв стрима. Ако там мой някой приятел фри. Да къде е? Да бъля, сериозно? Тук май имаше някакво да установя някакви устройства. Стирална машина. Бой, скъпата машина. Брат, това трябва да се отвори време. То, кой знае колко пари трябва да си ми даде. Бачи, вече искам свързвам тази скъпа, мисля, че ми писна вече всичко. Какво стана е? Трябва да спра и качвам 50 минутни видео. Не, аз последната мизерия накрая се отива. Там, не го взя. Но къде тук с... Ясно за таки нефа. Раковино. Па сам на ден хвоя. Някаква батарея. Това па как двете работи така. Най-вчината. Що са хрибарките от другото? Как се чуят тези хрибарки всяка са в тази стая? Окей, например, за микрофона ми нари.
за наряд сказах по-рано да чум такой, искам чум добре, някой мой кат, добър зи го и да ми е така точно, ето така отдолу да ми е и да чум много идеал. Та, той пречи. Е така е много добре, защото това отдолу подкрепя гласа под това. Вие виждате нещо? Да, окей, вие други виждате бе добре. А, да. Уким там. Това франзио така не може да се сере. И дискърс. Дори да се изсерес тук, да се изсерес наистина. Буквално смисъл да се изсерес. И да го намазиш. Да го намазиш, бле. И да го намазиш. Няма как няма стане толкова мръсна. Ви, какво? На мини картата да ми се виждат бокучите малко. Окей, готово. Какво правите? Да мръдни е! Че скапаните лампи да си ги оправя по-сърване да те дъртя. Сега да ви колко пари си емпатичи. На мен цели не ми мина. Марик, това колко бързо стана аз по... А да, соборка на Макс го направих. Това стана както преди в миналата игра, която аз играх. И заради това за микрофона, да. Ешер ти... Страдай си по тигра безна. Пиши ако си някакво борен от нещо и тако има борезен от карибарки, като виж карибарки нещо тако, в това в графиките има такова да го махнеш. Ама не, благодаря. Няма смисъл махам хайбай, сам са тук, тук са наистина. Пайдете да ги махам. Няма нещо такова. Но в купа истински игнус. Да няма ли някаква такова... Просмо... Да издърпам всичко е така. И да гръмни след това да си купа ново. И сто тук по една стоя, не мога и това чера куп да се бори за едно. Гледа ги продам. Бля, нахуй, а? Тут му се тя така. Маре гати. Това да е така да ги взима за... Това... Къде бегаш? Аре, взимай се! Бахте това толкова прозореч. Някой го очерил е така и пика точно в него. Виж го е така. Мир, какво беше там? Мръсотия, а?
Мъртва не си много бързо. Така трябва да е. Какво? Оная! Она къде ти бълдисах? Она къде ти бълдисах? Стената и опрай две зарядни. Зарядни ми дай повече при от това. Дъртак, дърт. Това е... трагедия. Аз след това мръсното там... Вижи си кръгло, е. Това пърен позор. Аз сега трябва ми се къв тъмнина да направя, защото... Не, тук няма мръсното. Какъв един час, бе? Тя не фокусира, бе, пич. Това беше от хора, аз съм Дълги Спера с Go Gaming. Благодаря, че играхте. Мой след това би да записал след едно или... Не, не, аз след това би няма да писал след едно. Буква ми се пине след едно след едно, обаче не мога. Дори по-късно мога да пия май. Е, ако ми дадат, тук се чувствам вече по... Аз се чувствам и тя ме има бъргър, мисля ме бъри, само каза сърми така. Аз съм Дълги Спера с Go Gaming, благодаря, че играхте. Нов епизод. Очаквайте скоро. Май за това не съм крим. Не знам това кога се окача. Обаче... Да знам, че се скоро, да знам, че скупа Garden DLC-то. Аз като купа как да окръста. Не, се окръста пак House Reaper. Защото Garden DLC-то се кръста House Reaper Garden DLC. Това се окръста, когато правим поляната, нали. Е, тея поляните. Това няма да е на тази къста, разбира се. Дайте да загреме къстите за бързо. Замах, блядь! Аз винаги е тази къста, какво? Мета, това е уникална къста. Пърен кеф. Пърен, просто уникална къста е това. Да купим сейбър път. Охо! Ви късти са станали, аз буквално в тази версия крита си имах няма стека. О, това е та. Е та с прозорчите. Аз към така блок много искам. Ар, помета! Купим тази къста, хора. Това си не първата къста от другия епизод, съберем 99 хиляди долара. Хиляди долара. 99 милиона. И се купим. Чердак хакера. Хакера. Марги, колко сейбър пънк такива къста има. За сега това, хора. Благодаря, че играхте. Чао, чао. Аз бях Томис Первец с Go Gaming. Следващия епизод сигурно ще съберем толкова пари, защото сега имам... Сега ми пресе 4 милиона, а то струва 99. Така че аз съм Тони Спера с Go Gaming. Не го кам 100 пъти. Ще направих едно видео и го казах 100 пъти, така че вече ви казах кой съм. Фанбан. Чао, чао и до следващия епизод на House Reaper.